Хеликоптер, хеликоптер. Здравейте, приятели, Михаил Петков от Карах Мото Шаранджийски магазин. В днешното видео бих искал да ви покажа един много интересен монтаж, който се използва за максимална дистанция при хвърляне от ръка, а това е монтажът хеликоптер. Има даже песен за него. Монтажът хеликоптер се използва, както вече казах, за постигане на максимални дистанции при риболов от ръка. При него водещата част е напред лети уловото, назад е монтажа след него, евентуално и ПВА турбичка, ако си закачите, и завършва с така горе-долу обща дължина около 70-80 см. Монтажът е изработен от няколко компонента. Улово, едно буферче отгоре силиконово, един вирбел с халкичка, бърза връзка с халкичка и стопер, който я спира отгоре да не се движи свободно надолу и нагоре. Цялото това нещо е нанизано на един 60-80 см LED кор. В случая LED кора има някакви вариации, ще си поговорим по-детайлно, като почнем да го връзваме това нещо и ще ви разкажа за тях. Именно хеликоптер монтажът е и нещото, което ми донесе така доста риби на последното състезание, в което участвах, на язовир Прогрес. Там се гореха наистина много големи метри, 130-140, като на всяко хвърляне трябваше да слагам и малко ПВА. Голямо ПВА трябваше да слагам, но заради голямата дистанция нямаше как наистина голямо ПВА да сложа. И затова наистина привързвах към този монтаж и по едно малко ПВА. Ще ви покажа и техниката, която ползвах за привързване на ПВА към него, понеже той е малко чувствителен към турбички. Ако сложите голяма турбичка, при падането във водата, уловото потъва бързо надолу, турбичката с монтажа изплува бързо нагоре и често ви премества стоперчето някъде нагоре по линията. За щастие, горе-долу мисля, че реших и този проблем с турбичките и ще ви се радвам да ви го покажа и да разкажа малко повече за тази моя практика. Хайде да започваме! Добре дошли в моето импровизирано кътче за монтажи. Ето тук отстрани съм ви оставил готовия хеликоптер монтаж. Ето това ми е кутията с тъкъмите и от нея сега ще си наберем някои неща, които са необходими за изработването на такъв хеликоптер монтаж. На първо място започваме с LED кора. В случая това не е типичен LED кор, а това е тежък LED кор без метална сърцевина. Тежък лидер без метална сърцевина. LCA Submarine се води това нещо. Вижте го хубаво какво представлява. Характерното за него е, че наистина в самото влакно няма никаква тежка сърцевина, но като го пуснете, то стои супер тежко долу на дъното. От това нещо ми трябват около съвсем на око 60, 70, 80 см. По принцип не обичам да правя много дълги поводи, затова да бъде към 80. Режем си го. Тази ножицата е тук, защото и тя ще ми трябва. Така, влакното е тук. След него трябва ми едно улово. Когато искате да ловите на хеликоптер, ви съветвам да заложите на по-тежко улово. Но това трябва вече да го позволява и въдицата ви. Стандартната тежест, така да се каже, е да речем около 100 грама, но моите по-тежките въдици без проблеми носят 110-120 грама. Затова използваме едно улово 4OZ, което мисля, че беше около 110-115 грама, може и 120, да изобщо не помня. Така, една важна част за това улово, трябва да му премахнем вирбелът. Искате вашето улово за хеликоптер да бъде без всякакви вирбели по него, без такива неща, защото те пречат на летенето на дистанцията. На летенето на дистанция. Взимам си катранската ножичка, режем вирбел и го премахваме. Така, имаме улов. Трябва ми една спомагателна игличка с малка закопчалка отпред, да си нанизвам нещата. И освен нея ми трябват ето тези волфрамови утежнения. После ще ви покажа за какво ще ги ползваме. Така, да си извадим сега и двете допълнителни неща, които са ни необходими за типичния хеликоптер. Едното е буферче, а другото е перличка. Води се перличка, гумено манисто. Това нещо представлява едно гумено буквално манисто с дупка през него.
Така, наистина са доста мекички и двете неща. Тези конкретно са на LCA марката и като влакното. Следващата стъпка е да свържем уловото с нашия LED Core. По принцип може да го завържете директно към LED Core. Но може да използвате и една бърза връзка, която ви позволява да си сменяте уловото. Ето това е типът бърза връзка, която се използва за това нещо. Тази бърза връзка директно си я връзвате. Ето тук на уловото. Сега ще ви покажа един супер лесен възел, който не е необходимо да си играете да разделяте LED Core и да го връзвате с специални игли. Хващате го това нещо, правите 3-4-5 усуквания. Така, достатъчно на брой. И прекарвате, само да се постарая да го видите хубаво, прекарвате свободния край през първоначалния клуб, който се образува от влакното. Надявам се, че виждате всичко. Издърпвате дългия край и възелът се затяга. Изключително прост и надежден възел, когато ползвате такива здрави влакна. Хубаво, нали, си го дозатягате, взимате ножичката и така оставате да стърчи известна част от него. Няма проблеми. Това нещо ще се скрие с буферчето. Така, след като сме го вързали, закачате си уловото през бързата връзка и го нанизвате през нея. Вуаля, ето това е готовият резултат. Тази бърза връзка ви позволява да играете с различни грамажи улово. Когато не сте сигурни кой е точно вашият монтаж за улово, когато ловите на места с различна дълбочина тиня, може да използвате по-леки улова. И като цяло дава ви една подвижност на монтажа, една, така да се каже, адаптивност. И после много лесно може да си го приберете в кутийката, без да се налага да трупате и уловото вътре. Само го откачате обратно и го прибирате. Следващия момент е да нанижем буферчето върху бързата връзка. За това нещо ми трябва игличка, става много по-лесно с нея. Карваме го през задната част на буферчето, през тънката част. Така. Взимам си свободния край на LED Core и супер лесно го прекарвам през буферчето. Така, целта на буферчето е да покрие точно тези възли тук, които имаме, и бързи връзки. Виждате, в първоначалния вариант, който ви показах, не съм използвал такава бърза връзка, става доста по-интересно. За този тип, когато използвате такава бърза връзка, има едни малко по-дълги буферчета, които покриват изцяло. За това ще го разваля това и ще сложим една такава бърза връзка, да ви покажа каква е разликата. Ето е въпросното дълго буферче. Виждате, то е буквално 2-3 пъти по-дълго от другите. Махаме това първоначалното и отново с помощта на игличката си нанизваме дългото буферче. Ще поместим ножицата да не пречи. Така, виждате, сега този буфер ще покрие абсолютно цялата бърза връзка и уловото. Като по този начин ви дава една почти твърда връзка между уловото и бързата връзка, каквато е нашата цел. Когато имате такава твърда връзка, опашка назад, това дава една допълнителна стабилност при полет на самото улово, което е окей в случая. Търсим дистанция. Така, сега е моментът да си нанижем бързата връзка, която трябва да извадя. Забравих първоначално да я извадя, но трябва и бърза връзка с рингче. В определени ситуации не е толкова важно да имате рингче около бързата връзка. Може да използвате абсолютно стандартна бърза връзка, която поставяте на инлайн улово, на клипс и така нататък, която е без рингче. Сега ще ви покажа и нея. Ето това е стандартната бърза връзка номер 8.
А това е бърза връзка с рингче номер 11. Виждате, номер 11 е една идея по-малка и по-фина от номер 8. В случая, пак ви казвам, тази се върти по-добре на типа на хеликоптера, но и тази върши работа, не е голяма драма. Така, взимаме си правилната. Директно си я нанизваме върху повода и я сваляме долу до уловото. Така, да си стои там. Сега идва ред на тези волфрамовите утежнения. Трябва да нанижем едно, което аз лично го използвам като стопер за халкичката, за перличката. За ето тази малка перличка, гуменото буферче. Прехвърлянето на волфрамовото утежнение върху дебелия лед кор е малко трудна задача, но с леки завъртания на самото утежнение, то бива прехвърлено върху лед кор. Ако използвате някакъв супер дебел лед кор, ще имате проблеми, но тези утежнения лично аз ги прехвърлям върху 0.67 монофил Катран Брутал, който пак по същия начин с игла го огъвам на 2 и се прехвърлят без никакви проблеми. Наистина са много гъвкави и търпат на различен диаметър влакна. Сега сваляме го долу по цялата дължина на повода. Някъде да речем, ето до тук. Така, сега е момента да си нанижеме и малката перличка, гуменото стоперче. За целта отново ми трябва иглата с халкичката, с закопчалката. Прехвърляме върху лед кора и я нанизвам надолу. След като сме нанизали всичките елементи върху линията, трябва с малко пинис, въртеливи движения и малко с люнка да си качите ето това силиконовото буферче отгоре върху волфрамовия стопер. Това нещо става наистина, както ви казах, малко по-трудничко, но става, няма проблеми. Навлажнявам хубаво и започвам, свалям го ето тук отдолу до уловото, за да няма къде да бяга и малко по-силно ето го и влиза. Трябва да получите точно ето тая работа. Горе-долу го позиционираме ето тук, за да има някакво свободно движение на самия вирбел. И това може да се каже, че ви е готовият монтаж за хеликоптер. Ето това, приятели, е една голяма ПВА турбичка, която в никакъв случай не е за дистанция, но по-лесно ще добиете представа какво точно правиме при възлите за този пинис, който се опитам да ви покажа за ПВА турбичката. Така, който от вас е използвал хеликоптер с ПВА турбичка, най-вероятно знае, че когато хвърлите надолу, първо потъва уловото, ПВА турбичката, която е вързана ето тук за повода, често се случва да си заварите ето тази перличката с стопера някъде нагоре по линията. Това нещо се предотвратява много лесно, като просто завържете един възел ето тук отгоре около влакното. Над гумения буфер. Ето сега ще се опитам да ви го покажа. Ето, едно възелче, волфрамовото утежнение спира и монтажът все пак остава, задължително това да ви го кажа, монтажът все пак си остава безопасен, гуменото буферче се изнизва нагоре. В момента е сухо, не може да се изниже, но да знаете, че това нещо си отново си е безопасен монтаж. Гуменото буферче се изнизва, повода се изнизва от лед кора и рибата остава само с един повод с кука в устата си. Така, да прикачим един монтаж към бързата връзка и да ви покажа трикчето с ПВА турбичката. Закачваме си монтажът на бързата връзка, покриваме го с противооплитащия шлаух. В случая съм изрязал едно много малко парченце шлаух, не ми трябва от тези дългите, колкото по-късиче, толкова по-добре, за да не ми пречи в връзването на ПВА турбичката. Така, сега имате един много готин пинис. Понеже, както ви казах, използваме лед кор, който е без уловна или някаква друга сърцевина метална, той е много гъвкав. Виждате, буквално прави всякакви възли на осмица и същевременно си е толкова тежък, колкото трябва да бъде. Но това, че е без метална сърцевина, ми позволява да направя един много интересен възел около ПВА турбичката.
Виждате, сега ще се опитам да ви го покажа много ясно. Хващате LED кора и го усуквате. Ето така. Пъхате възелът върху клубчето, което се е образувало. Хващате възелът на турбичката и леко го изтегляте назад. По този начин получавате един самозатягащ се възел, който реално е без никакъв възел около възелът на ПВА турбичката. Така, същото нещо искам да го повторя и в горната част на турбичката около втория възел. Виждате, тук може би малко по-лесно ще ви го покажа. Ето така. И от самата тежест на ПВА турбичката това нещо се самозатяга допълнително, като почти елиминира шанса тази турбичка да падне при хвърляне. Виждате, държи много здраво. След като вече сте я хванали така, най-лесното нещо е просто да си закачите монтажът с стръвта, ето тук отстрани на турбичката. И това нещо е готово да лети на едни доста хубави метри. Като едно допълнително така подсигуряване, лично аз хващам ПВА конец и връзваме тук около възела по една врътка с възелче, отдолу също го правя. Но това е наистина, когато гоня някакви супер големи дистанции, наистина ми е важно да съм сигурен, че ПВА турбичката е стигнала до дъното. Няколко пъти съм хвърлял, заварвал съм след това остатъци от възела около LED кора ми, съответно сигурен съм, че ПВА турбичката не пада. Но за мое така допълнително успокоение си го превръзвам и с малко ПВА конец. Наистина малко повече време от него, но всичко знам, че е на мястото си. За състезание това нещо ми е наистина важно, за да знам, че нямам грешно хвърляне и всичко е където трябва. Виждате, това нещо няма оплитане, монтажа си се върти свободно отдолу и когато потъне към дъното, първо пада оловото, може да се забие в тинята, съответно ПВА турбичката с монтажа остават отгоре. Монтажът работи наистина чудесно, както ви казах, пробвах го вече, имам хубави резултати, постигам много хубави дистанции и дори с малко по-големи турбички монтажът наистина лети много добре. В случая говорим за турбичка, която е наполовина на тази и с по-малък диаметър. Това се ползва за дистанция, тези не са за дистанция, пак да ви го подчертая. Тези не летят, защото са много тежки. Това, приятели, беше моето клипче за монтажът хеликоптер. Виждате, ПВА-то все още държи, не е привързано с нищо. Мога да го опъна малко повече и чак тогава пада, но въпреки това дори и да падне се държи на монтажа. Така че няма никакви проблеми. И това беше моят монтаж, който ползвам за хеликоптери за малко по-големи дистанции. Виждате, наистина се върти това нещо. Ако нещо не сте разбрали, питайте, коментирайте отдолу под видеото, потърсете ме на лично съобщение, ще ви обясня абсолютно всичко. Много от елементите могат да бъдат заменени с различни марки, с различни вирвели може да се ползват, различен размер, перлички отгоре. Показвах и варианта с бързата връзка за смяна на оловото. Аз лично знам моите въдици с колко грама работят най-добре и винаги си връзвам оловото директно за LED кора с абсолютно същия възел, който ви показах и към бързата връзка и няма никакви проблеми. Нещичкото, което пропуснах да ви спомена по-нагоре е, че връзвам LED кора към шок лидера посредством връзване на самия LED кор. Сплайсинг се казва. Самото връзване, прекарвам една игличка за LED кор през него, обръщам клубчето и става много здраво, конкретно с този LED кор. Ако пък игличките за LED кор ви изнервят и самия възел ви изнервя, винаги може да направите един бърз клуб с клуб, примерно към LED кора и да си спестите малко усилие. Клуб с клуб ви говоря за стандартен клуб, ето такъв бърз. Само че по-малък, този го направих много голям. Ето това представлява, ще го видите сега на камерата по-добре. Обикновен клуб, отгоре връзвате LED кора или с All-Bright, или отново с клуб и нямате никакви проблеми. Това е. Михаил Петков, Карп шаранджийски магазин. Ударете по един лайк на видеото, абонирайте се за канала да станем повече хора и движим напред. Чао и до нови срещи!